Свили Нейков, аз знам какво е да изживееш този миг. Аз знам какво е дълги години да страдаш, че си на второ или на трето място и на края на своята спортна кариера да застанеш на върха. Поклон пред Руми. Ще ми се да окоръжа Станка Златева и да й пожелая това сребро в Пекин да бъде трамплина към златото в Лондон. Горе главата, моето момиче, ще станеш олимпийска шампионка в Лондон. Не виждам тук нашите борци, Явор, Радослав и Кирил, уникални момчета, които според мен в Лондон наистина ще вземат почетното първо място. Горди сме с нашите параолимпийски медалистки Стела и Даниела. Браво, момичета, вие продължавате традицията в нашия параолимпийски спорт. Ние сме ви длъжници. Нека не забравяме многото треньори, хората, специалистите, масажистите, които през цялото това време бяха зад вас и бяха вашия гръб. Скъпи журналисти, медии, поклон пред вас, че коментирате всичко толкова коректно и че също работите за българския спорт. Благодаря ви. Искам да благодаря на финансовия гръб на Български олимпийски комитет Първа инвестиционна банка, без която ние не можем да съществуваме. Не само Олимпийски комитет, а и спорта в България. Уважаеми гости, след толкова благодарности и поздравления, като президент на Български олимпийски комитет, бих желала всички ние да приемем общото ни представане в Пекин като повод за сериозни анализи и промени. Нека то бъде стимул за много по-ефикасна дейност, за да може Лондон 2012 година да върнем по загубените си позиции в родния спорт. И накрая поклон пред всички наши медалисти. В много тежък момент за България спорта е единствената област в нашата държава, която се изкачи на почетната стълбичка. Благодаря ви. Благодарим на госпожа Костадинова. Сега да представя още една чаровна дама. Изпълнителният директор на Първа инвестиционна банка, госпожа Майя Георгиева. Майя, заповядайте. Сърдечни благодарности и на вас за финансовия гръб, който обяви госпожа Костадинова, след малко за премиите. Няколко тържествени думи от вас. Аз, понеже е много вълнуващо, макар и един месец да мина от тогава, все още ми е вълнуващо, на мен и на всичките ни колеги. Искам от тяхно име да ви кажа добър вечер. Искам да ви кажа, че Първа инвестиционна банка, като най-голямата българска банка, е поддържала и ще продължава да поддържа българския спорт. Искам да ви кажа, че плакахме с вас, радвахме се с вас, викахме и женски отбор на Първа инвестиционна специално плака много с Руми и Станка. През цялото време, но бяхме същото време много щастливи. Надяваме се и занапред да носите повече радост. Още повече радост от това, което е. Естествено, за момчетата също има награди и също има признания. Благодаря ви на всички. Благодарим на Майя за хубавите думи. След малко ще те поканим отново, когато започне същинската ни част. Дами и господа, разбрахте, Първа инвестиционна банка е генерален спонсор на Българският олимпийски комитет, но нашите олимпийци имат много приятели и стари и нови. Едно ново партньорство се заражда тези дни между Българският олимпийски комитет и БТК груп. Затова ние сме поканили тук господин Бернар Мускени, главен изпълнителен директор на БТК груп, който от името на компанията ще връчи на нашите медалисти след малко по един мобилен телефон, за да е по-добра комуникацията между тях. Бернар, заповядайте и вие за няколко думи. Благодаря. I'm very pleased to be here for two main reasons. First of all, because I think Olympic Games is the top of the top in terms of sport, and it's very, very important to meet people that was a championship in the Olympic Games. Secondly, because it's the first time I'm speaking in front of so many journalists, and I'm very proud that there will be to give some awards for, first of all, gold medals and so many there was bronze medals and I think there are silver medals. Just want to tell you about the sport. The sport is very, very good for life. I think it's a very good school for life, and I'm sure that people that are champion in Olympic Games, which is a top manifestation in the sport, they will success very well in the life. So all congratulations and all the best in the future. Thank you. Добър вечер на всички. Първо искам да изразя своята радост, че съм тук и че съм част от това събитие.
по две причини. Първата от които е, че за мен е чест и радост да се запозная с нашите олимпийски шампиони. И втората от които е, за мен също е още по-голяма чест да поднеса своята награда към тях и за техните заслуги. Накратко, това, което искам да споделя за спорта, е, че според мен олимпийските игри са един връх в спорта. И също така смятам, че спорта е една много добра школовка, която е една от основните причини за успеха в живота. Благодарим на Бернар. Thank you, Бернар. Merci. Stay here, please. Дами и господа, трябва да отбележим и присъствието на хора от страната домакин. Тук при нас тази вечер е госпожа У Гуан, съветник по културните въпроси към посолството на Китайската народна република у нас. И така, настъпи тържественият момент. След като вие поиграхте на Олимпиадата, време е да поиграем малко на Стани Богат с Българският олимпийски комитет и Първа инвестиционна банка. Ще раздаваме чекове с истински пари. Ще започнем, разбира се, награждаването по традициите, които има олимпийското движение. Така както е подредена почетната стълбичка, по същия начин ще викаме нашите призори. Ще помоля Майя и Стефка да вземат своите места тук също. Хората, които ще помагат и ще асистират също. И ще викаме нашите призори тук. Стефи, заповядай. И ти. Така. И така, дами и господа, кана на сцената при нас бронзовия медалист от Пекин 2008 от състезанията по класическа борба. Категория до 74 кг, първият ни медал от тази олимпиада и заобщо първата бронзова лястовица, която долетя от Стара Загора, господин Явор Янакиев. Докато Явор идва, да кажем, той е състезател на Славия Литекс. Поздравление за неговите треньори в националния отбор, братан Ценов и Стоян Добрев, и за клубният му треньор, господин Нено Ненчев. Ето, сумата е 6000 лева. Яворе, може да кажете няколко думи, там ще има микрофон до теб. Заповядай, кажи няколко думи, а пък... ще получиш и награда от БТК Груп. Това е телефона, който получават от БТК. Явор, заповядай, ела. Имам и аз към тебе въпрос. Мерси, ама аз искам да го питам нещо. Успя ли да свикнеш с китайската кухня? Не, с английската как си ти, само на 23 години. Ще ни зарадваш ли в Лондон? Още не си ходил. Пожелаваме ти успех да отидеш в Лондон и да се представиш още по-добре. Успех. Така,